Здравейте, мои млади паралани, и добре дошли в предният епизод на World of Tanks, който ще ви покажа как с лове срещу необорими обстоятелства можете да спечелите битката и да излезете победител и оцелял на всичкото отгоре. Това е моят Tier 8 премиум тежък немски танк Лове или Лъвчно. А това е карта Мурованка в Tier 9 с 3 артилерии и много дестройери. Общото танк, който като видят ловето си казват, ох леле, ето как ще го пръсна. Да, ама не. Не винаги. Всичко, разбира се, опира до умение, до осъзнаване къде си на картата, до осъзнаване кога трябва да се местиш по картата, защо трябва да се местиш по картата и, разбира се, щипка късмет. И когато имате цялата тази формула налична, вие можете да направите една наистина интересна и приятна битка. В началото имаме IMX-12T, който е камикадзе, YOLO Slug, майнагьосник. Той е решил, че трябва да отиде да светне техните артилерии, независимо от какво, и да умре в процеса. И в случая той умря. Сега, те имат вече един скаут по-малко, а това е много добре за нас, защото те имат 3 артилерии. А ловето, макар да не е така слабо брониран срещу артилерийски снаряди, е така, що го е голям танк и бавен. Ето ги техните тежки танкове. Охо, Tier 8 японски тежък танк. Директно под уръдието. И ето и първият фатален удар за мене. Половината ми кръв, даже малко повече от нея, отиде в точките на техната Tier 9 американска артилерия M53. След това по нас отново стреля Tier 8 американската артилерия, но пропусна. Ако беше оцелила, можеше играта за мен да се развие по тотално друг начин, но не оцели и аз съм щастлив. За сега играта е що го да успорва на техния отбор почти целия, или що го да повече прави танкове напъват по левия фланг. А вдясно ние нямаме никой, както можете да видите. Цялата карта вдясно, 6, 7, 8, 9 и 0 линията е абсолютно празна, като изключено VK4502B, което мисля, че се връща или си кампи там в базата, или аз не знам какво прави. Нали, прави нещо. Сега срещу нас има, разбира се, дестройери. Т-28 прототип, Як Тайгър, Т-28, Т-28 ХТЦ, всички тия дестройери, както можете да видите, тук има 3 и тук има 1. Ако фанат ловето, го правят на пръстет. Затова аз няма да им се показвам. Ще използвам най-силната черта на ловето и тя е неговото уръдие. Неговото уръдие е едно от най-добрите уръдия на тежки танкове за Tier 8. Много точно е. На дисперсията му е много добра. Освен това, пробива 234. Значи единственият тежък танк на Tier 8, който пробива повече от него, е американският Tier 8 премиум тежък танк Т-34. И това е. А това CDC не знам какво му се случи, но реши, че трябва да YOLO слагне и в случая да го убие. Така. Техните средни танкове, разбира се, моето байконатор ицето в моя взвод, получи много гаден артилерийски снаряд и в момента на играене така доста препсуваше по TeamSpeak. Техните средни танкове са така разбрали, че имат другата артилерия го довърши. Та техните средни танкове най-накрая са разбрали, че имат някакво поне малко положително КПД и умение да, и бързина да могат да ръшнат по средата на ето и цето вече храни в общия чат на български. Техните средни танкове се опитаха да разберат, че могат да направят нещо, но не го направиха много добре. Значи идеята беше важна, нали? Но изпълнението беше много зле. Спряха, не знам защо спряха по средата. Спряха някъде към F6. Не успяха да отидат по-напред. Не знам какво ги спря. Може би дестройера в базата ни. Не мога да ви кажа. Най-вероятно е бил дестройер в базата.
И все пак Дестройер разстреля веднъж на 14 секунди. Колко му ще поеме някой един изстрел, другите му влизат и го изяждат. Ама сега. Ай, виждам техното ХТЦ. Стреляме го в картечницата. Оп! А, така, много добре. Даваме слабо място. Така че ХТЦ-то е много здрав танк на места. Долната му почва е почти непобиваема за тир, за повече тир 5, 6, 7 и някои тир 8 танкове. Но има ни картечници от двете страни на оръдието, които са 100 мм или 120 или нещо такова. Не съм точно сигурен в момента, ще ви излъжа. Но знам, че всичко влиза в тях. Този Центурион 7-1 е много опасен танк, обаче няма мистерии към него. Як Тайгър, още по-опасен танк. Този снаряд стира в горната плоча. Това не е хубаво. Играта от успорвана продължава да седи на успорвана, обаче техните танкове, които оцеляха, са малко по-неприятни от нашите. А то Як Тайгър все още продължава да ме притеснява. Резултатът вече не е в наша полза. И сега вече почвам да се притеснявам и да си мисля, че няма да успея да извоза играта. Това Т-54 модел 1 абсолютно му се скапа деня. Запалиха го по време на двигателя. Според това колко бавно се движи би трябвало да ме повреди двигателя. Но не мога да се покажа много напред. Ето и друг артилерийски снаряд ме удря. И оставам на 63 точки живот. И вече определено си мисля, че тази игра ще е загуба. Значи, просто в този момент, ако да направя още един изстрел едва ли не, и съм, нали, готов. Но те нямат, не знам, нямат такъва да се сетат, че аз съм на един изстрел, да ме убият, да завъртат ВК-то, някой да поеме изстрел от дестройера и да спечелят. Защото другото са артилерии леки. А те се показват един по един и умират. Това Центурион 7-1 умря по възможно най-глуповия начин за мене. Показва се 5 пъти на едно и също място, е много ясно, че ще го убият. Така. Давам назад, защото той дестройер Як Тайгъра абсолютно не желая да ме стреля. Той прави 560 стрелен демидж, аз съм на 63 точки живот. Нашия скаут обаче нищо не прави. Всъщност прави, но нека ето трябва. Отива по погрешен фланг, не знам защо отива там. Единството, което мога да направя в момента, е да чакам. На тези точки живот няма смисъл да бутам напред. ВК-то се размърда, що годе. Елтата бе, ще отида. Мисля, че ще светне някоя друга артилерия. Ама ще го убият артилериите. Нещо такова беше. Забравял съм тая. Тая битка беше малко след Коледа, доколкото помня. Един-два дни след Коледа. Или малко преди Коледа. Не помня. Техният скаут е стигнал. Оп, ето тук техните артилерии. Също не техният скаут. Нашия скаут светва техните артилерии. Свет на техния Лорейн. Въпросът е дали ще го убие. Добре, уби го. Това е много хубаво. Въпросът е сега къде си им другите. Опа, ето Як Тайгъра. Як Тайгъра е с газа към мене. Това е нова година за всеки един играч. Тир 9 Destroyer с газ към вас. Е това техния KR Pattern. Артилерия се опита да ме убие. Давай, мърдай, мърдай, мърдай! Значи, когато падне артилерийски снаряд до вас и не ви вземе кръв, вие трябва да ударите дупе в тавана от кеф, защото сте оцелели. На Як Тайгъра въпросът е дали все още е с гъз към мен или не. Оп, обърнал се, добре. Прицели, това е много решителен изстрел. Долу на плоча, добре, сега останаха две артилерии и един дестройер. Като дестройер е на пълна кръв и не е много много лесен за убиване. Кораф е. Принципно за него ще ми трябва фланкови изстрели и да съм поне на половина кръв. Но дестройер уби нашия скаут, а нашата артилерия, както виждате, му взе 80% от точката живот. Което е хубаво. Остави го на един изстрел. Аз знаме къде са и артилериите. Предполагаемо и двете са на А1.
за да съм сигурен, че ще убия Т-28-мицата, както може да видите, зареждам подкалибен снаряд, който пробива 294 мм средно. За да си подсигуря това убийство. Абсолютно е наложително да го убия, да го пробия, нали. Две от артилерите не успяха да го убият, две като не успя да го убия. И сега правя глупост. Снаряда ми не знам къде отива, златния ми снаряд. И зареждам нормален снаряд, няма смисъл да си хъба златните снаряди за артилерии. ВК-то уби и дестройера. Най-накрая. Тъй като го пропуснат 2 или 3 пъти. И сега трябва да се опитам да намажа още малко демидж от тия артилерии. Двете американски артилерии, тир 8 и тир 9, останаха живи. Той е деветката. Дали ще се покаже? Не, показа се, обаче убиха нашите артилери. Трябва да се опитам да побързам да... Пробвам да фана още малко демидж от М47-43. Тир 8 американската артилерия. Чисто май ще убие преди мене. Не, Исуто не е оцели. Това е хубаво. О, ВК те уби. Добре. 5 кила, 15 на 10. Толкова. От мене. Та нека да видим резултат от играта. Танков аз, номер 2. Светляк, бияч, боец, инструба за поражение. 3227 демидж. Като артилериите ни, две от тях имат най-много демидж след мене. Те са българи. Един от Brave, а другия Октавиано са предполагаемо и той е българин. Ицато е в моя злот байконатор, обаче направи само един изстрел. Успешен, за жалост. Артилерите го фокусираха прекалено много него. Но предполагаемо, че артилерите им са имали XVM, а Ицато е почти уникум играч и затова от него се фокусирали. Техният бор, разбира се, артилерите им имат също най-много демидж. И да. 17 изстрела за мен, 14 попадения и 13 пробива. С почти 1800 спот демидж и почти 100 000 чиста печалба с 4200 двоен опит с премиум за първа победа. И да, ловето е много, много добър тир 8 премиум танк. И за тези от вас, които чуват какъв тир 8 премиум танк искате да си купите, аз мога да ви препоръчам ловето, защото е чудесен, чудесна машина. Дига екипаж, прави пари и така нататък. И да, нека си отбързвам вас до следващия епизод.